Vær forsigtig. Бъдете внимателни. Бъдете внимателни. Kør forsigtigt. Бъдете внимателни при шофиране. Бъдете внимателни при шофиране. Kan du oversætte dette for mig? Можете ли да го преведете за мен? Можете ли да го преведете за мен? Chicago er meget forskellig fra Boston. Чикаго е много различно от Бостън. Чикаго е много различно от Бостън. Bare rolig. Не се притеснявайте. Не се притеснявайте. Alle ved det. Всички го знаят. Всички го знаят. Alting er klar. Всичко е готово. Всичко е готово. Fremragende. Отлично. Отлично. Fra tid til anden. От време на време. От време на време. God idé. Добра идея. Добра идея. Han kan rigtig godt lide det. Много го харесва. Много го харесва. Hjælp. Помогнете ми. Помогнете ми. Han kommer snart. Той ще дойде скоро. Той ще дойде скоро. Han har ret. Той е прав. Той е прав. Han er meget irriterende. Той е много досаден. Той е много досаден. Han er meget berømt. Той е много известен. Той е много известен. Hvordan har du det? Как сте? Как сте? Hvordan går det med arbejdet? Как върви работата? Как върви работата? Sample complete. Ready to continue?